Отново сме в края на август на манастира на цар Борис I. Ето го, новото нещо, което тук е издигнал кмета на Варна. Кмета на Варна и варненски и великопреславски митрополит. Хубаво са го направили този кръст. Пише следното: в лето 2015 от Рождество Христово и 1150 от покръстването на България се издигна този свети кръст за слава Божия, за благоволението на варненски и великопреславски митрополит Йоан. Ето го и кръста. Наистина. Хубав е. Хубав е. Но всичко останало, което виждам тук, изобщо не е хубаво. Ама изобщо не е хубаво. Защото тази година явно е нямало тук разкопки. Айде, Тери. Тук надолу е трошево. Направили са тук и няколко стъпалца. И това е. И това е. Останалото, ето, вижда се много добре как всичко е потънало в драки. Всичко е потънало в драки. Друга година поне ги чистеха тези неща. И така, няма значение. Айде, Тери, слезай. Полека. Няма да скачаш. Така, полека. Така. Да слезем от тия стени. Ето го и махакия там се бори с... Давай, слизай, бе! Какво се подпираш? Какво се подпираш, бе? Айде. Айде насам. Всичко е потънало в драки, за жалост. Много ми се иска поне да видим. Поне да видим гробницата, която беше открита тук, но то нямаме достъп до нея. Ще побързам, за да я хванем в клипа. Тери, лана сами тук го ще ме изчакаш. Ето тук горе се кача. Някога тук са писали първите български книги и са превеждали първите библии на български език, а сега всичко е потънало. Потънало в забрава, едва ли не. Иначе виждам, че тук някои хора са си правили огнище. Явно, че от миналата година насам никой нищо не е пипал тук. Да видим тук какво е състоянието. Едва ли ще е по-добро. Да, изобщо никой не е идвал и никой нищо не е пипал. Повече от сигурно е. Ето за какво става въпрос. Всъщност това няма как да се види, защото долу е пълен мрак. Но все пак се вижда. Това е най-вероятно гробница от същия тип, какъвто намираме в центъра на Варна. Както и да е. Това е от манастира. Дано до година да го разработят. Явно нещо имаха намерение да правят, обаче нищо не са направили. Типично за ГЕРБ и за
варненските дресливи управници.